Здравейте, хора! Днес ще играем клерица. И така. До колко да бяха? Ние сме 3, значи до 30. Добре, прострони, ама тя май не играе. Горе-долу играе. Да, хайде. Добре, не, ти гледаш, ето тук трябва. Ето тук са брои, ма. Хора, бягайте, бягайте, бягайте. Не! Не може толкова бързо, машина! Повтори. Стойте, стойте. Бързо, бързо, бързо. Тук слизаме, скачаме, хоп, тя ако дръжи тук, облистай. Ако не искаме да ни покрие. Умарих се отичаме, трябваме да отидем. Бързо така. Отигаме. Има запито вече. Или аз ще да мина от другата страна, ама и там се кучка така. Ей там се кучетата. Еми, добре, чао хора.